бе, 19-то нарушение в двубоя. Повечето от тях обаче отново ще се повторя. Доста... Нека го кажем не груби, по-скоро тактически. Сега жълт картон отново в ръката на Владимир Вълков и това може да се окаже много-много ключова ситуация за ЦСКА и бъдещите двубой, тъй като капитана на тима Амос Юга вижда жълтия цвят на картона за... Дали за това... Побутване... Разбира се, уважаеми зрители, всеки от вас има право на мнение, на тълкуване, поне според мен доста леко показан е този картон.